Георги Стоянов, Дойчев 2020. Състезателите са трима, играят всеки срещу всеки. На татами 3 в момента Андрей Асенов, Аскен Стара Загора и Захари Ангелов, шампион Първомай. Павел Иванов, Надежда Габрова, бял пояс. Павел Иванов, Надежда Габрова. Павел Иванов, Надежда Габрова. Победител на татами 2 Васил Чалъков, Оками Дожи, Асеновград. Божидар Борисов заема второ място. Георги Стоянов, Дойчев 2020. Павел Иванов, Надежда Габрова. Татами 2, категория до 45 кг, Никифор Василев, Юнак Русе и Радислав Динев, Триумф Хасково. За татами 3 да се подготвят категория до 50 кг. Борис Георгиев, Аскен Стара Загора и Георги Ганев, Драконайтос. За татами 2 да се подготвят категория над 50 кг. Аксел Георгиев, Надежда Габрово и Станислав Младенов, Надежда Габрово.